Майнкрафт. И здравейте, хора! Днес играем Майнкрафт, ще оцеляваме с мой приятел. Ето го, да, се отговорих, ева от бутка. Аз съм Майс Гол. Здравейте, хора, аз съм от нас. Да, и пак ще снимаме на Майнкрафт, само че сървайв. Този път с пак моя приятел, той ще снима на него и аз на моя си. Ето го. Опа, о, без дискам. Забравили, че сме на сървайвал, глупи. Не, просто нарочите му. Ще ли купаеш това дърво? Да, и мисля, че ми се от моето личност. Така. Да, виждате, изпълнахме се до камък, което е добре да, да си направим каменни инструменти. Ето, ние двамата снимаме. Тук има и кол. Кол, сериозно. Кол. Ама има. Каза, че намирам за 10 минути даймонд, диаманти. Да, вярно е, аз съм намирал за 10 минути диаманти. Да, но е вярно. Да, да, мисля, че е вярно. Така. Имам 6 такова дърво. А, че пещерата ли си, бе? Нещо като пещера по-скоро. Добре, си направя крафтинг тейбъл. Да, виждате, аз игра доста бързо на класик. Да, и аз съм доста добър на класик, както вече казах. Крафтинг, така да го вземем. Имам 5 дърво, така. 5, о, да. Вижте колко... Я, аз съм прави крафтинг тейбъл. Крафтинг смотло. Крафтинг смотло. Така, добре, добре, доста дърво имам, да знаеш. И yeah, аз имам 11, мен не ми трябва повече. Така, по две такова. За аеро материали или за сера за камен? Защото аз мога да се събера на мен за камен. Добре. Така. Айде, де, ние го искам така. Е, както де, сега ще го направим, чакайте. Аз му дам моя крафтинг. Чакай, така, че аз крафтинг. Добре, сега тук ще направим твой крафтинг. Добре, както де. Сега тук ще направим една кирка, с която кирка ще купаем, разбира се. Така, добре. Къста. Дай как. Малко смешен поглед на този негови скин, но хевам го. Така. Купаем, купаем. Мерси. Ще ти изкупая земята по тебе. О, даде ми експи. Моля ли да си махнеш от този кол случайно? Защо го взе? Ти имаш 2, аз едно. Ей, колкото голямата работа. Така. Добре, ето го. Аз имам вече такова. Такова имаш. Какъв това материал такова? Моля ми го кой случайно, защото не го знам. Сега. Не знам всичко. Ей, кой ти каза да купаеш? Тук има пешо. Ти си пешо. Не бе, тук имаше кокошка. Да. Там има гашо. Ипи, го тишо. Чакай, малко. Тишо. Ти тишо ли си, бе? Да, бе. Не, то е. Аз съм аз губе. А, така, добре. Я тук е. А, така. Айде, тишо, я. Чакай малко, бе. Кола прасе. Ти си тишо, ти си теди. Абе, аз кола прасе. Разбрали? На тук на Коледа ли сме? Да бе, Коля прасе. Ей, кой ти каза да мудреш? И камени раси на то. Яди. Камък. Вчера тук сега ще търся камък, за да може да направиш. Ако искаш... Много да ли ти взех? Какво? Да знаете, хора, играхме на игра на нормал и затова може да не си върне. Да. Да, но сега трябва да намерим или пещера, или село. Още няма да правим да, къща. Да, но все пак да намерим село, но няма да това много рядко се случи все пак. Ако не направиш някакъв чит или нещо. Си. Го намерих. Не, съм същия. О, о. Да, видяхте хора как ми добре играта. А сега теди къде си? Аз намерих. Какво? Тук всичко има. Аз тук съм до 2 парасета. Така, о, тук ако знаеш колко има. Аз не знам. Има купай. Сега ще направя тук крафтинг тейбъл си направих. Защото все пак ще ми трябва. Ето та. Ето бай, я влезни в там. А, чакай, аз кола овце. Коли ще. Така, добре. Да, хора, виждате, аз върша цялата работа, а той си бере там колец. Не, аз правя тук. Аз убивам овце за кол. Аз па за кол. За кол? За кол! Овце, за кол ли давате?
Аз тук виж колко такова има. Ай тук си направим къща някакси, да направим с стълби. Да заберем дърво и след тук да ни къща. Не, още. Да, хора, най-добре начин е да оцелееш е винаги търсете първо материалите. Не, не, мани се! Да, не. Така, добре. Ей! Лош, лош. Така, сега ще купая път навън. Аз съм с таковата, чай се. Аз съм с таковата, браво бе! Ти го дей колко каза, пак също пустите ми. Кое бе? Ти го дей също каза като таковата. Като крафтинг газейбъл. Крафтинг газейбъл като Николай. Крафтинг газейбъл. Като... Колко? Колко? Да, не, то Николай. Ай, о, тук мина ли ще ще купаеш един? Абе, аз вържа целата рода, ти го правиш. Купая мина, може би. С теб сега ще взема торча, защото без да искам такова. Хайде бе, мани се бе! Уш! Аз пя си го взе. Стига де! Аз купая с тебе. Кво имаш бе? Айрон ли, кво имаш? Не, просто купая камък. Дай от невниманието ти не видя кола. Аз не го, аз го видях, ама не го купая. Виж колко го закупая ти. Ето малко сложи тук торча и... Сложи торча веднага ти. Ой, аз си гледал. Ай ти. Вие как взези имам кол. Копая кол. Копая лайна. И теди тук също бърка в лайна. Ой. Ей. Малко ти го върна само, че се начанка. Падай. Стига удре! Аз това удрям с перо. Добре, аз надарих три пъти с перо ти един баскирка. Да. Айде тук слагай торчи. Казах ти един баскирка, ме удари бе! С кво ме удари? Скирка. Скирка в лицето. Бягай! Айде, почне да купаеш, ама слагай торчи. Ама няма да купаеш! Няма да купаеш. За кого също купаеш? Един я прави едно, другия друго. Да, добре, аз купая, че отива някъде друга да е. Да убиеш овце, карави. Така, пръчки, стик. Отивай, не купай още. Това е моя работа, е. Добре, в момента не купая. Добре, аз отивам отвънка. Маха. Ако казвате, че купая, ако казвате, че крафтинга, че като крафтваме купаене, не знам се. Знам ли? Ей, сега ще имам на сърце си да го правя. За колело? С ръката. Аз ти имам съм. Аз... Ай, ало тук е... Изоставам къщата, какво ми дреме? Аре, идвай. Аз искам да убия пърсето. Ти по с ръката... Ай, тук ходи бъгнато, човек. Някак си наляво. Толкова ли сте, бе? Не можеш едно прасе с брат. Не, човек! Братва! Опа! Братва! Братва! Искам да даря прасето. О, там има още три. Сега обаче аз си крафтам. А, крафтинг тейбъл. Къде сега ходим, не може да. Аз си заставям къщата. Ами трябва крафтинг, тук всичко имаме. Па и трябва имаме ресурс. Да, този път няма да намеря с 10 минути диаманти. Да, няма да бъде никога. Аха, защото няма пещера. Иначе... Която пещера имаме ти за... Иначе намерих, мисля, пещера. Ела ми... Аз много знам къде. Ела ми, пръщу. Сиди, къде се намираш? Ето та. Виждаш ли ма? О, да, виждам. Да, намери. Има крава, защо не уби? Къде знам, тя се пълна е сега. Ако да не влазна такова кофе, можеш да пи мина. Да, Коли не го знае. Да. Ела, аз имам демонстрайдор! Добре, най-малките лапки да го взето. Както да е? Добре, не мога да убия. Че колко ръце. Сега взем брат, тако кирката и то. И ми дай само едно високо вода. Ще си го схръскам с лапко сос. Ти на чудовище ли си е? Ага. Тука има коза мръсна. О, ето така да е хевън бълчето. Майка. Трябва да лягаме. Не, на мен ми е ден. А при мен се стъмва. Какво е това, не, това ако ми кажеш, че стъмва, не, на мен не е също. Не, тревата е по-тъмна и затова ти прилича, че ти се стъмва. Не, напротив, стъмва са. Я? Ми, на мен ми е такова.
Трябва да се качим на високо. Ето да, да, защото там няма толкова чудовища. Аз скачам на планината. Не, не, не. Ела на... Да, ще спре за малко. Да, продължаваме. Спрях за малко. За какво сега тук стоиш неща? Да, може да не се спалнкат. Така, добре, така. Аз вече съм на планината отгоре. Искаш ли да знаеш нещо? А, аз ще хвърля нещо. Какво ми хвърлиш? Някакви 9 бели неща. Дирок, това дет строиш. Хвърлям ти го, 9 имам. Найн. Не. Хвърлих ти го, но сега трябва да слизаш долу. Типа. Има хвърля толкова на високо, така така има пясък, който може да си направим с такова за къщата. Има цял океан. След който океан, не знам. Така, добре, тук има пясък доста и то. По така по планината. Пясък. Така, добре, доста. Сам ти има. Чак само да видя нещо. Така, добре. Я направих две легла. Така да видя нещо. Пак. Да, хора, виждате. А, какво? Ако... Оф, нещо направи, хора. Спокойно влизам пак в Майнкрафт. Не се притеснявайте. На! Аз не много се притеснявам, бе. Трябва да дойдеш. Страх ни е. Ай, къде си ти си имам пак Майнкрафт? Абе, аз те виждам от тук, бе. Ика, тика, добре. Виждаш ли ми тялото или само името? Да, има. Не има. Ти виждаш ли ма? Виждам, че не има. Ами, звездичка. Да, хора, виждате, аз съм най-добрия тук. Ако... Да, извинете, пълен то... Да, е... По-добре. Така, добре, хора. Аз съм по-добър, вече имам тиква на главата. Колко ти имам? Аз съм зобе. Скиле ти има? При мен ли? Майко, не е при мен. Еми, с Бога, моя любов. Майко, точно. Аз няма да се притека. Коза, скази ме. Абе, бягай просто, е. Останах на две сърца и половина на едно, половина сърце. Имаш ли нещо важно? Сега знаеш къде има спална, чек. Майка си. Казах ти да дойдеш при мен. Сега има ябълки доста, къде ни подявате. О, ти знаеш къде е това в началото е. Тук където... Ох, не. Ето търсим си някакви лайна. Ох, че е и трася. А, тук е равнината, дете. Сега ако намеря дома, ще е супер. Лайт. Та още не е едно. Как има скеле? Сериозно не е. Лей, не ма виждаш, ще го зовам тебе, а? Добре, ще чувам. Добре, бягам. Може да питам къде беше нашия зомби селянин? Тук дали наблизо може да има село? Що ме зомби селянин? Да, зомби селянин. Зомби вилич. Има две кози тук. Е, аз им две легла. Затова зомби не умира. О, има три кози. Взема ли вълната? Пак зомби селени. Тук наблизо намирисва нещо. А, монт! Мога да скача върху това. А, не върху коня, върху коня. Така, ей! Бягам, бягам, просто... Да, хора, мисля, не знам. Ей, дърмани има също. Хора, ще направим нова поредица просто. Защото ние мразим да умираме, ако сме надалеч. Аз ще скача на един кон. Не можеш. Нахрани го първо с ябълка. О, върху него съм. Ябълка. Фит. Абе, зомби мудра. Майко, три зомби селенина. Тук трябва да има зомби. Тук трябва да има... Село, четири зомбита, бе. Откъде, бе? Спри зомби. Бързо спри чудовище, чек. Моля те. Бързо, че ме отрепа. Виж колко са много. Спирам ги. Ама, да, бързо, че ме отрепа. Аз спрям ги, бе. Хубаво. Кони ли са? О, той ме хареса, ама
Сега обаче не мога да го я, защото не трябва да спомня нещо. Да. Не, такова, да, пак друга беше. Представя, ще убиете това нещо. О, пише ви молт на козата, човек, изведнъж. Ти ми пише молт на козата. Дай ми зоната! Добре, в новите версии за всеки, който не знае, дават ми месо. Това. И ходят на криво, не знам. Ето те, виждам те! Ела, ако искаш. Падам! Ето бе! Ето това. И на креатив ли си? Ей! Чех, стига ме биде! На кого виж? Аре, идвай! Ти на креатив! Да, знам, следвай ма. Дали исках да те намера? Не. Моли се пак да ми дадеш седалка за коня? А? Добре. Чекам се на креатив. Right. Че съм да намера? Бързо си ми дай коня. Ще ми го дадеш. Дай го. Свих му коня. Дай бе. Харесва си го так му. Кожата му е перфектна. Дай. Много гаден човек. Виждате, аз си катера с него по дърветата, докато е. Сигнали, ти запели си. Аля халбан. Дай го. Бягай. Андрей, дай къде си. Изгубих. Аз те виждам. Мислите да изгубим. Иги. Добре, ще ми дадеш това или... Дай ми го да е! Удреш коня. И колкото го дам? Кабум! Кабум! Ей! Сега ми дадеш коня. Кабум! Кабум! Ти се бъгваш. Бягай! Чакайте, хора. Сега ще направя нещо. Спокойно. Така е това приложение. Добре, а сега ще направя нещо. Което... Какво е? Включвам Майнкрафта. Майнкрафт, защото ми бъгна. Което е супер ужасно. Ужасно. Така, добре. Включва се! Хай така. Сега влизам в нал. Петата се върна. Ако ми го покажеш, разбира се. Ей, хема, бул! Аз съм Атанаса, той е Теди, сам че са кръста Heaven Bull, аз съм си Атанаса. Добре, къде си? Виждам те, защо си двама? Да знам. Виж, аз съм... Виж... What the... Какво е следно? Бъгна ми Майнкрафт. Спира такова, вече ми бъгва. Бъгна ми Майнкрафт. Не, не го убива. Ама бъгна ми Майнкрафт, след това пак влезнах. Чакай сега, стига. Стига такова. Добре, за... Не! Види! Хора, виждате колко е забавно! Да, за тех може. Аз качех на едно дърво, някоя маймуна. Да се направим. Благословявам те! Богдан! Кой ще ми бъгва? Спри! Моля те. Аз си тям така видях една коза. Моля те. Как летиш? С чиита. Да, ти ми е. Мъква мастър. Да, ама стига.
Умри! Стига! Ми Добре, стига да ще ми бъгни! Стига да бъгни! Шумбръж! Почва да ме биш така, не се сплошен си, молите! Бъгва ми, защото няма моя да време. Стига тези плошенки, де! Бъгва ми в тя! Спри тези плошенки! Му! Къде? Добре, молите, бъгва ми, спри тези! Така не ще играем, бе. Няма. Така не ще играем, бе. Молите, къде си? Без царица, бим! Добре, аре, идвай. Ти ли включи мъката на сте? Не. Аре, идвай. Бой по мъжки! Ама, по-накрай, трябва си на сървайв, няма такива работи. Мече! На сървайв. Мече на дъска, мече на дъска. Сървайв. Добре. Къде си ти? Те сгубихме. Не, тук от твоите шибани плошенки. Хора, това не знам. Не, това не го качвам в Ютуб. Това просто за забава. Не го качвам? Не. Какво? Аз съм вече да... Виж, не мога да лета. Вече съм на сервер. Аз центъм. Аре, бе. На сервер трябва си. Може да летиш на... What? Къде си, бе? А, къде си? Вадахте! Вадахте! Трябва бягаш. Рун? Рън, бич, рън! Бегай, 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 бегай! Бързо! Сега не знаеш какво. Нали? Не знам. Ай, я, печ, къде си? Идва в готения начин, бе! Готения начин, така ли? Това ли е към? Аре, бе, готин начин. Ама сървайв трябва си. Да, бе, после включих си мъкапето. Мъкапето? Сега ще ме уби то. Убиваме. Ама другия път. Да, затвари да. Да, те заполучават! Казаме, че няма да включиш. Нали каза, че си на сървайв? Да. А защо тогава не мога да те убия? Със енчант меч. Какво ми хоро гонче? Какво ми че? Не Пак ще му целиш. Да, ще му целиш другия път. Аз си отивам някъде си си, някъде си си. Не знаеш къде си. Къде ли може да е наскоро? Да, ви... аз съм нашето приемце! Чам смешна дивка на дървото. Аз те целя с лук. Все пак взем това. Идявам. Да, ще му целиш, когато си не
все още знаеш къде съм. Ей, видях ти огнената стрела. Да, да, оцели ма ден, нали си много опален. Ало. Отивам си нагоре, нагоре, ще се върна. Деди не може да ме фане. Да, другия път. На майка си. Ще върни, ще оцели някой. Да, оцели ма, оцели. Или много знаеш. Айде, господин Знайко. Ай, господин Знайко, Знайко. И целия. Дето винаги оцелува всичко. Така ще стигнеш до космоса. Да, не може да стигнеш. Е, аз се спускам. Значи можеш да телепортираш при мен, така ли? Дай ти виж, човек! Лепо на Сочи е там! Виса, така, айде! Не! Виж са, нали съм тук? Виса, така, тук, виса! Яко. Приспавам, може би. Members, ей! Слабо. Оцели ма! Не съм. Не, аз не съм върна. Аз тим на голи се спускам. Много е слаб. Много е слаб. Аз съм при теб горе. Аз съм даже по-нагоре от теб. Какво ми дали ме ще спускам, когато... Когато мина облаците. Си минал облаците. Когато не виждам облаците. Не! Да, да, другия път сега ще върни, обаче ще ме цели. О, за малко теб да тъпумете. Да, не знаеш, че съм на креатив и не ми дремя. Айде, оцени, ще върши. Падаш, ще няма това. Трябва, какво лиш безделните отвари? Къде я знам? Стоп! Къде си? Ух ти! И това ми дреме, аз бях да убих! На спална си, нали? А? На спална си. Не. Ти да си, си не сложи някъде друга ли спална? Как сложи друга? Не, аз не знам. Да. А, тук съм, тук ти намерих меча. Какво е яко да си летиш? Не! Стана. Пънчна ма брутално. Аз то дам. Колко хапинеш?
Ще му, иска да му целиш, не? Къде си ти? В менячка. Да, няма и да му. Аз бях на теб, ето ма, ето ма. Айде, айде, айде. Толкова ще. Отстелиш другия път. За малко. Нема цели, пиша команда. За какво? Да еден. Да, бе, сега ще му оцелиш. Кой ще напише по-бързо? Аз вече написах. Ха! Да, ти не кречи. И баба ми може да кречи. Да, че му оцелиш, ама не ли бе? Да. За малко чекни! През главата ми чек, за малко да му оцелиш. Много съм точен за това. Но за малко. Да. Ако му оцелиш тук, ще те призная. Ръката ми мира, човек! Да. То стрелат не може да стигне до тук. Чек! Ниш не може да стигне до тук, деца нас. Да, стреляй си колкото искаш безделно. Но за малко цел да ме изгубиш. Не, аз падам. Изпардя ли съм? Не, ще имам че съм цел. А не, и ще я да съм цел. О, мъртва цел. Оце не мога. Тези мъртва. Те, може би. Да, ето. Да, другия път. Айде, о, Хеван булчето. Ще му се ли ми Хеван булчето? Ще видим в другия епизод. Факинг, да ето. Аз вече... Къде си? Не, никам. Наспална по-скоро. Не. Типа. Но видях къде съм. Не. Търсат? Да фак? Инвизибилитето, виж? Вау! Да, бък. Брутален бък. Ай сега да видим как ще му целиш. Ари, да. Да, виждай, че са крилата и меча. Така че пак си също. Виждаш се... Не се извади. Това е някакъв дух е. Това е крилата ти е. Чакай! Йо. Не ме уби! Йо, бебе! Йо, поняла да ме убиеш така. Качи колко ти искаш ме удри. Хайде, удри ме.
Майко. Целият да свят ти бъгне. Ариве, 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 спотля, спотля, дос. Аз се видях, те видях. Имам да видя. 5% имам. Си го включили? Ще върху на... да спрем Майнкрафта. Чакора! Аз ста целя със си. Не мога най-пада и докато си. Аз ста целя със дамичка. Умря! Да. Убих се. Да, ти взема броня. А къде може да си включи телефона? Къде може да си включи телефона? Ето, ето къде. Тук няма такова. Това да го изключи ли да зарежда нещото си? Да, изключи го. Е, това бялото, дето лампата. Да, бялото го изключи. А това не, това е да изключи. Другото до него. Аз изключих тук да нещо бяло. Това да го снем ли така? Може. What? Знаеш ли, че каската ти дава най-движим? Какво? Виж? Какво? Как каската ще даде най-движим? Да, да, бъде най-движим. Слушай, тук остава телефон, нали знаеш? Без iPad. А ти къде си степли? Не, ще гъм се. И аз трябва да се включи 13% в АДШ. Искаш от това? Ще зарегаме на Happy Wheels. Не знам. Ай, аз съм първи обаче. А, Friends! А, не бе, че е писта. Аз ще съм първи обаче. Аз няма да играм Хубиво. На кой ще играем? А? Чао, и това ще качува. Ето, Ви. Здравейте хора! Днес играем Victory Challenge с моя приятел. А, чакай, дай с телефон. Какво искаш да видиш? Не, бе. Не, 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 това не сега за обаждане, че. Сега е така, или що ми е това? Така, така, така. Защо не ми включи YouTube? Че се го включи това? Как това? Знаеш какво ще ще ми е това? Така, така. Това ще ми е че. Това ще го включи. Включено е! Това ще го включи. Дака, мада фака. Иди, да ти обикши ли мога? Че? Не, 96 съба. Следващата книга и какви глупости може да оставим.
сменя в кой колко. А не, що са не, бе? Как си е работи? Трябва. Ха, интересно, нещо не е наред с този предмет. А, сега ще правам да се направя топчове, преди да не ще стане да ще се оправи. Защото не ми харесва така. Хоп. Хоп. А, ето, прави се кое. Прави се, има ми се на този човек. И трябва да става една сурия по-пусима в мен, което и трошто не харесва. Че не ме е друга светък, това светък има тук още амброзия. И много хора ми предложиха да избия още някакъв път и тот. Ага. Шевер фактори се прави с Only Carnate. Видявам, която ме е пуснало. И всичко рано знам къде, къде е сътко. Добре, добре, ще ти направя моето момче. Това моето момче. Не знам дали с него ще мога да се репортирам. Надявам се да мога, но не мога. Просто ще се намери много билетце. И ето тук някъде трябва да ме подкава. Добре, ще мисля, че тук някъде ме пусна точно. Добре, да си гледам. Оп, оп, оп. Е, ме подкава да не мога да се заедно с това. За да отидем в Candyland. Няма да можем с този печага, така че отидем в Candyland. Винаги мога да се върна тук, мисля, като се върна назад в портала. Сега ще погледна. Да заради само. И книгата не знам, че сте с мен. Храна си взех, оръжие, дрехи. Също така имаме други. Че? Това ли е пъска? Рум 4, рум 5. Значи сега трябва да отидем. Рум 2. Candy Valley. Candy Valley. Де е Candy Valley? Какво ще има там? Почваме да веднага ми там после идея работа, но как сме направили, аз съм точно такъв, но пак не се греш, ма точно. Да. Да ти покажа, кога ще няма, кога ще е за коледа. Да, за коледа. Добре, ще ще е подарък. Ти се ще пишеш. Сега ще пишеш. Значи подаръкът ми ще е това! 600 да е. Виждаш за колко тежко струва. Виж колко. Добре. Както е. Няма ли повече? Да виж какво ще купя. Това. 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 Да, и тук има нещо. И това. Искам да съм тази близка. Какво си има нещо? Точно. Ай, ай, ай. Какво ми дадете? Сега ще показвам си. Бак ти го знае, ти показвам си какво си. Пък, не ти на телефона ли? Не, да, на таблет, да, на цял не е там. О, това... О, това ми дава повече демидж. Чакай ме, малко ме! Нахалник мърсен! Нахалник, ама не съдах срам, бе! Това ли да се взема, това ли да се взема, това ли да се взема, или пък това. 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 Или това. Това. Това се шутва на я. Това е по-яко. Яко бебе. Аях се щипка. Ядам пълно бе. Да, съм пълно. Ядам муч бе. Ядам ви. Не, и това трябва. Моли край муч при в тази игра. А? Моля ли ме мучка от тега? Да. Искаш ли? А? Че? Само да ходиш по бонуса. Бъде едно пейче. Аре бе, това ще се бия бъдата. Абе вижте бе, вижте колко е красив. Абе вижте бе, лати те в губ. Мама, тебе е бъдата, как си ще бъде. Ти не търги ти вече да се. Дуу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 ooo Ами ако преди си играл на телефона, да го видиш, как си?
двамата само. Нали? Да. А, не? Да. С други шестове? А може ли съм двамата? А, кой е левел си? Не знам. Ама аз съм играл на предишния ми телефон. Е, тогава не знам да ви... А, Джим! И той е пински! О! Кой ще ги лоял? Джимен! Ама няма да такова. Ааа, видя го пет! Виж как сте го знам. Да, тук и ти виж. Бом аз те да се три, ли? Не. Боли се много. Чекай, той ще пръчва. Ааа, си стрелял го. Не! За какво? Друго си стрелял. Ай, стрели си бомбите. Опа. Стрели си бомбите. Стар вмага. Дози ги. Бали, Xbox стана в памъки дей, ма бърста пиква да уре. Андроид Руш си хакна игра, сега ще сте лесна. Не, бе. Ако не ме е хвастни, ще ме нос. Няма да ти кажа. Добре. Ще ми свалиш ли? Как само стига да... О, да, ще свали само да. Ама не на таблет, на телефон. Ще ми свалиш ли? Да. Да, само да кажеш. Ако как би ти потвърдни, не ме е. Ами да ще ти потвърдни. Чакай, че ги боли. Само си стри някакъв подвърдни, защото не си стри. Хепи Мирс. Ще си стри. Да, ще ми... Включи ми телетела. Тео. Къде е Тео? Тео къде? Ето го на... Къде? Ти върху прозорец ли спиш, бе? Здравей, само ти колко ти пъти? Моля, платете. Тренка по майстър. Тога инсталиране също пак.